أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ще продължа да споменавам събития в похода в Мека. Един от сподвижниците, преди да замине, един от неговите сподвижници неволно се канел да информира курейшите за плановете на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Записано е, че той е написал писмо, в което споменал, че светия пророк салалаху алейхи ва салям ще пътува до Мека. Той е дал писмото на една жена, която пътувала към Мека. В писмото се е споменавало, че светия пророк салалаху алейхи ва салям ще бъде придружен от голяма армия. Която се казвала Музейна, тази жена. Тя е била слугиня на една от жените на Абдул Муталиб. Но Аллах е информирал светия пророк салалаху алейхи ва салям за това писмо. В това писмо е било записано, че светия пророк салалаху алейхи ва салям ще пътува до Мека и с голяма армия. Затова вие се подгответе, тъй като той ще пътува с голяма армия. В друго събитие се споменава, че светия пророк идва към вас с много голяма армия, затова вие се подгответе. В една страна се казва, че това писмо е било адресирано до Абу Джахел. Светия пророк салалаху повикал Хазрат Али разияллаху анху и му наредил да тръгне след тази жена и
да вземе писмото. Те я хванали точно там, където светия пророк Селем казал, че ще я намерят по настояване. Жената предава писмото, което носела. Когато писмото било върнато на светия пророк Селем, той попитал сподвижника, който го е написал, Хатиб Разилянху, защо е направил това. Той е отговорил, че изобщо не е направил това с намерението да предаде светия пророк ﷺ, а по-скоро го е направил само за да спечели благоволението на меканците, така че те да се грижат за семейството му и да го защитават след смъртта му. Светият пророк ﷺ е приел, че казва истината и е допуснал невинна грешка. Хазрат Умар Разиланху е казал, че Хатиб Разиланху, който е написал писмото, е казал, разрешете ми, тъй като той е допуснал грешка и е направил много голяма грешка към нас и е предател. Разрешете ми да отсека неговата глава. Но светия пророк ﷺ не е разрешил това да се случи, тъй като Хатиб Разиланху, който е написал писмото, е казал истината и е бил невинен, като е направил неволна невинна грешка. По пътя светия пророк ﷺ видял едно куче, което кърмело децата си. Светия пророк ﷺ наредил на един от своите сподвижници да застане пред кучето и децата му, за да не може никой от войската да ги безпокои, като по този начин показал състраданието на светия пророк ﷺ към животните. Относно писмото се споменава, че светия пророк ﷺ е наредил на Хазрат Али да отиде на определено място, където ще намери тази жена. И докато не взел писмото, той не се е тръгнал. Записано е, че един отслабнал, т.е. един слабохарактерен сподвижник е написал неволно едно писмо до курейшите в Мека. Но написал е с идеята, че той има семейство там
и че ако с собствения му живот се случи нещо, те да се погрижат за него в тези трудни времена. Но Аллах ми е казал, че отидете на определено място, там има една жена, която пътува с една камила. В нея има едно писмо, вземете това писмо от нея. Това е дал известие Аллах е дал известие на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Но много е важно писмото да се върне обратно, писмото да не достигне до курейшите в Мека. Но тя каза, че няма никакво писмо при мен. Претърсили се я, няма никакво писмо. Сподвижниците са казали, остави я, няма никакво писмо. Но тогава той се е ядосал, изкарал своята сабия и казал, че моя пророк никога не лъже и никога не греши и никога не е излъгал. Затова или изкарваш писмото сега и ми го даваш, или ще трябва да те отсека главата. Тя се изплашила и от между косите й изкарала писмото и го предала на Хазрат Али. Те са пътували през месец Рамазан от втория ден. Някои хора са пътували на коне, някои на камили. Те са се движили по пътя към Мека до такава степен, че хората са стигнали до 10 000 души. Хазрат Авам е бил изпратен с 200 души. Някъде се споменава, че войската е била и 12 000. Хазрат Муслим Мауд споменава това събитие, че светия пророк Селам от четирите страни са били изпратени мюсюлманите към Мека и те са били готови за завладяването на Мека. Това е станало през 10 Рамазан, 8 хиджри. И както е било през откровението на
Хазрат Сулейман, че бројот ще достигне до 10,000 души. Наистина това е било така. В Бухари се споменава, че и Хазрат Фатма разделена е присъствала. Споменава се, че светия пророк Съселам първите дни е постил през месец Рамазан, но след това по време на път не е постил. Освен това, сподвижниците също са следвали неговите стъпки. И това се споменава в Бухари. Споменава се, че през Медина по време на Рамазан светия пророк Съселам е излязал по време на Рамазан към Мека. И така по време на пътуването първите дни той е постил, но до една чешма, където там е отворил постията и след това не е постил. Споменава се относно постията, светия пророк Съселам, къде е отворил постия. Някои казват Усман, Гараул Амин, и някои са написали Кудейт, но това са различни предания. Една случка се разказва в различни предания. Затова най-достоверното е, че светия пророк Съселам е отворил своите постия близо до една чешма и след това не е постил. По време на пътя светия пророк салалаху алейхи ва салям е видял едно куче, което е кърмило децата си. Светия пророк салалаху алейхи ва салям наредил на един от своите сподвижници да застане пред кучето и малките кученца, за да не може някой от войската да ги безпокои, като по този начин показал състрадание на светия пророк Съселам към животните. Светия пророк Съселам е изпратил една група от мюсюлманска армия да залови всички шпиони. След като ги заловили, били върнати в армията и той информирал светия пророк, че подготвят голяма армия срещу мюсюлманите.
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार को खानदानी बुनियाद पर 12 दस्तों में तकसीम किया। 6 दस्ते औस के और 6 खजरज के। मुहाजिरीन के 3 झंडे हज़रत अली बिन अबी तालिब और ज़ुबैर बिन अवाम और हज़रत साद बिन अबी वक़ास के पास थे। След като мусулманската армия достигнала Кудейт, वाक़े का जिक्र आता है कि इसमें Светия пророк подготвил знамена за армията и я разпределил по племена и всяко племе било, на всеко едно племе е било раздадено ранг на армията и така било разделено на ранг и човек и това племе е бил назначен за водач. Така всеки от едното племе е бил назначен водач, който трябвало да държи този ранг на армията. По време на тази експедиция Абу Суфиян бин Харис и Абдулла бин Аби Умайя приели ислама. Абу Суфиян бин Харис бил братовчет и млечен брат на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Той и синът му първоначално били твърди противници на светия пророк салалаху алейхи ва салям и затова досега не били събрали смелостта да се срещнат с светия пророк салалаху алейхи ва салям. И докато светия пророк салалаху алейхи ва салям бил на това пътуване, обаче те се явили, за да се срещнат с светия пророк салалаху алейхи ва салям. И първоначално светия пророк салалаху алейхи ва салям не искал да се срещне с тях, защото Абу Суфиян изричал много мръсна поезия, мръсни думи срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям. За Абу Суфиян се споменава с две имена в ислама. Неговата съпруга Хинд е поискала вътрешните органи на Хазрат Хамза, след като бил убит и ги изяла. Абу Суфиян е бил един от най-голямите противници срещу ислама. Абу Суфиян е обичал много светия пророк салам, но след като Мухаммад салам се е провъзгласил за пророк, тогава той изпитвал най-голямата омраза към него. Първоначално светия пророк не искал да се срещне с тях, защото изричали мръсни думи срещу него. И Абу Суфиян бин Харис обаче казал, че ако не се срещне с светия пророк, ще вземе сина му
и те ще се скитат в пустинята, докато умрат от глад и жажда. Чувайки това, светия пророк селам смекчил своя нрав и им позволил честа да се срещнат с него. Именно по този повод те приели ислама и след приемането на ислама поезията на Абу Суфиян бин Харис е посветена изцяло на възхвала на светия пророк салалаху алейхи ва салям. И преди да почине той каза, че никой не трябва да плаче за него, защото след приемането на ислама не е позволил никакъв грях да се доближи до него. Умайя бин Абу Абдулла също е братовчет на светия пророк салалаху алейхи ва салям и първоначално той също е бил яростен противник на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Разказва се, че Абу Суфиян е изкопал своя гроб сам 3 дни преди да умре и е написал една поезия, възхваляваща светия пророк, и е написал, че никой не трябва да плаче за него, защото след приемането на ислама не е позволил на никакъв грях да се доближи до човек. И той е възхвалявал качествата на светия пророк салалаху алейхи ва салям и той е изпитвал голяма тъга след смъртта на светия пророк салалаху алейхи ва салям и е казвал, че какви сме били, за да казал е, че Хазрат Фатма единствено ти имаш право да плачеш за него след неговата смърт и знай, че твоя баща е неговият гроб е над всички гробове на сподвижниците. Умайя бин Абдулла също е братовчет на светия пророк салалаху алейхи ва салям и първоначално той също е бил яростен противник на светия пророк салалаху алейхи ва салям и след като е приел ислама, той е участвал в битката при Хунейн и в крайна сметка е бил убит мъченически, след като е уловен от стрела по време на експедицията до Таиф.
लेकिन इस्लाम कबूल करने के बाद Когато светия пророк салалаху алейхи васелам में हिस्सा लिया और गज़वा ताइफ में एक तीर लगने से शहीद пътувал за Мека, се случило така, हज़रत अब्बास की लश्कर че Хазрат Аббас разияланаху कि जब रसूलुल्लाह също започнал пътуването си от Мека, за да емигрира हज़रत अब्बास ने в मदीने की Медина. के लिए मक्के से रफ्ते सफर Той бил чичо на светия пророк салалаху алейхи васелам. से आ मिले। Той се срещнал с мюсюлманската армия в Джухва, हज़रत अब्बास ने откъдето изпратил вещите си मदीना भेज दिया предварително до Медина, आपके साथ शफर а след това се е присъединил към пътуването на мюсюлманската армия до Мека. И повечето исторически сведения сочат, रसूलुल्लाह че Хазрат Аббас разияланху е приел ислама преди битката при Бадър, अपने बेटे но първоначално останал в Мека से मशहूर थे। и след миграцията на светия пророк салалаху алейхи васелам, आना इनके जिम्मे था। за да може да предава новини и информация на светия пророк салалаху алейхи васелам. आपके हमरा थे और जंग हुनैन में आपके साथ साबित कदम रहे। 32 या 33 हिजरी को इनकी वफात हुई। हज़रत अब्बास के कबूल इस्लाम के मुतल्लिक मुख्तलिफ रवायात हैं। बाज़ के नज़दीक उन्होंने हिजरत से कबल इस्लाम कबूल कर लिया था, बाज़ के नज़दीक जंग बदर से पहले इस्लाम कबूल किया था और बाज़ के नज़दीक जंग खैबर के करीब इस्लाम कबूल किया। Някои от сподвижниците फतह मक्का से са приели ислама преди битките, някои след битките. बैत अक़बा सानिया तक Хазрат Баширудин Махмуд Ахмад разияланху е написал, बैत अक़बा सानिया के ज़िमन में लिखते हैं कि आ हज़रत че светия пророк салалаху алейхи васелам अब्बास को साथ लिया е бил с Хазрат Аббас, मगर आप със своя чичо. ज़्यादा गालिब इम्कान है कि हज़रत अब्बास ने जंग बदर से पहले तक इस्लाम कबूल कर लिया होगा। अलबत्ता इस पर बात पर तमाम मौरख़ीन और सीरत Те пътували за Мека कि и се случило така, че Хазрат Аббас също започнал пътуването си от Мека मक्का और अहले да емигрира в Медина, हज़रत но той бил чичо на светия пророк салалаху алейхи васелам и се срещнал с мюсюлманската армия в Джухва, कि आपको मक्के में ठहरे откъдето изпратил и вещите си предварително до Медина. फतह मक्का के बारे में अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का Сънят на Хазрат Абу Бакър разияланху относно завладяването на Мека. रसूलुल्लाह Хазрат Абу Бакър е видял сън किया относно завладяването на Мека. और मैंने ख्वाब में Той казал на светия пророк салалаху алейхи васелам, एक कुत्ती че е видял сън, हुए हमारी तरफ в който е видял, че са стигнали близо до Мека पुश्त के बल и когато और उससे куче е започнало да лае, इस पर те са легнали и от него е започнало да тече мляко. दूर हो गया। Светия пророк салалаху тълкувал този сън като означаващ, हमारी कराबतदारी че злото на меканците ще бъде премахнато और तुम и сега те ще поженат полза. फिर आपने फरमाया Те ще попаднат под अबू बकर закрилата на Абу Бакър разияланху, उसे कत्ल न призовавайки се на ये दूसरे अबू से техните отношения. След това светия пророк съм казал, че ако срещна Абу Суфиян, не трябва да го убива. बहरान में आपने पड़ाव फरमाया। लिखा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन फौजी हिकमत अमली और दुआओं के सबब इतना बड़ा मुआजिज़ा रुनुमा होता है कि मदीने से चलने वाला 10,000 का लश्कर तकरीबन 400 किलोमीटर का सफ़र करता हुआ मक्के के ऐन Пристигането на мюсюлманската армия в Мека अभी तक मक्के वालों को कानो कान खबर भी नहीं पहुंची। в резултат на молитвите на светия пророк салалаху алейхи васелам बहरान и जो मक्का неговото планиране, फासले पर एक मुकाम है। дори когато мюсюлманската армия е била на 8 км от Мека, आपने हज़रत उमर को меканците все още не са били толкова мъдри. हज़रत मुस्लिम आउद इस्लामी लश्कर के लिखते हैं Но कि किस तरह इस्लामी Хазрат Муслим Ауд е написал, ये मक्का पहुंचने के समान пристигането на армията в Мека जंग हज़ाब की तारीख के सिवा
толкова голяма войска не е била записана в историята на арабите. Това е от Медина. Излизането на толкова голяма армия към Мека е исторически записано. Но когато светия пророк е излязъл от Медина, е направил молитва към Аллах. Думите му бяха, че Аллах направи на меканците ушите сега затворил техните уши и очи, за да не могат да чуят и видят някаква вест за моето пристигане. Курейшите знаеха, че един ден ще бъдат нападнати, но не знаеха кой ден и точно деня, когато светия пророк Салам е тръгнал с неговата войска. Той пристигнал в Мека и все още те не бяха чули дори малка вест за неговото пристигане в Мека. В резултат на молитвите на светия пророк Салам и това планиране, мюсюлманската армия е била на 8 км от Мека, а меканците все още не са били и чули за неговото идване. Вечерта светия пророк Салам наредил на мюсюлманите да запалят 10 000 огъня на различни места. И когато меканците видяли тези огньове, те все още не подозирали, че това са мюсюлманите и се досещали кои биха могли да бъдат. Междувременно мюсюлманите заловили някои от меканските шпиони и ги довели при светия пророк Салам. Светия пророк Салам видял видение, че Абу Суфиян е наблизо. Той информирал някой от сподвижниците му за точното му местонахождение и близката долина и им наредил да заловят Абу Суфиян и да го доведат. Сподвижниците намерили Абу Суфиян точно там, където светия пророк Салам бил казал, че ще бъде. Когато Абу Суфиян осъзнал, че това са мюсюлманите, той изразил изненадата си, че толкова голяма армия е пристигнала, без да бъде открита. Как може да се случи това? В друго събитие се споменава, че светия пророк Салам, когато е пристигнал на едно определено място, изпратил своите хора към Мека, облякал бели дрехи и е изпратил хора към Мека да кажат на вождовете на различните племена, да го информират, че той идва с много голяма армия, ще влезе и нека те дойдат и отправят молба за мир към него, отколкото той да влезе с сила и да вземе Мека.
Но хората като видяли тези огњове, те не могли да повярват, че това са мусулманите и това е светия пророк ﷺ. В различни събития се споменава, че Абу Суфиян е бил взет, на сила е докаран при светия пророк. В други събития се споменава, че Абу Суфиян сам е дошъл при светия пророк. मक्के से एक मंजिल बाहर निकलने पर ही अबू सुफियान ने रात के वक्त जंगल को आग से रोशन पाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दे दिया था कि तमाम खेमों के आगे Светия пророк се наредил пред всички палатки на различни места да бъде запален огън и така 10 000 души запали 10 000 огньове и така очите на всички меканци били удивени от идването на тези мюсюлмани. Но те не знаели, че това са мюсюлманите, тъй като те не вярвали, не знаели коя е тази армия и кой е този народ от толкова голяма армия, която е дошла в нощите на Мека. Абу Суфиян казал на Абас: ти какво правиш тук? Абас е казал, че или се примирете с него, или ако не направите някакъв бърз план, ще продължа да споменавам подробности в бъдеще, както аз казвам винаги. Отправяйте молитви, отзиви, призовавам да се придържате към вниманието към молитвите ми, тъй като Аллах да спаси света от безредиците. Настоящата ситуация е нестабилна. Нека Аллах подобри тези условия, така че те да не се влошават повече. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.